Напротив, Любен Петков точно след 1989 година създаде най-зрелите си книги, но и същевременно, веднага искам да кажа, че той е писател, при когото във всяка негова книга има самосъзнание по отношение на предишното написано. Във всяка негова книга се размишлява за неговата литература и за литературата въобще. И разбира се, книгата, която ни съдира днес, Огън и мъгла, е точно обобщението на тази склонност на писателя Любен Петков непрекъснато да самосъзнава своето собствено творчество. Безкрайно разнообразна като теми, като сюжети, като мотиви е тази книга. Тя нарочно е книга мозайка, нарочно е книга Видрица, да използвам това станало популярно название от знаменитата книга на поп Минчо Кънчев. Това е Видрицата на Любен Петков. Знаем, че Любен Петков е странен човек. Той от една страна е много привързан към родното си място, към къщата на семейството си и така нататък. От друга страна, в момента, в който се заседи по-дълго време в Крушевец или на Бенковски и така нататък, той се стреми някъде да отпраши, някъде да пътува. И, както знаете, преди 3 или 4 години той ни изненада с една прекрасна книга, много неочаквана, книга с едни пътеписи, едни много особени пътеписи, не просто пътеписи, които ни представят неговото пътуване до Виена, до Иерусалим, до Божи гроб и така нататък, а пътеписи, които всъщност отново размишляваха за писателския занаят. Спомняме си преди години как Любен Петков подлъга писателите Рашко Сугарев и Георги Величков, за да ги заведе в Странджа. Това беше времето, в което Странджа беше една планина, която трябваше да бъде обживяна, имаше специален проект Странджа Сакар и така нататък. Защо казвам подлъга? Защото той надълго и на широко, и аз тогава участвах за малко в тази акция, той помогна и на Рашко, и на Георги да обиколят Странджа планина и каза, ето тук ние прекрасно ще бъдем заедно, ще пишем и така нататък. И в момента, в който най-вече Георги Величков се засели, Любен избяга от Странджа. Отиде някъде, може би към Добруджа или към Варна или някъде другаде, защото му се стори, че прекалено много писатели са струпани на квадратен километър, така да се каже. И милия Георги стоя тогава сам къде в Малко Търново ли беше? Малко Търново. Рашко остана. А Георги също избяга, да. През Сливен се върна в София. Беше едно особено приключение. Но това е Любен Петков. Любен Петков е непрекъснато търсещ писател. Освен това, той е писател, който търсещ, но същевременно изключително привързан към предишните си сюжети, към предишните си случки, към предишните си събития, които са го по някакъв начин въвлекли в себе си. Той се връща непрекъснато към бургаската младост, връща се непрекъснато към Крушевец, връща се непрекъснато към семейството, връща се непрекъснато към всички тези обикнати пространства на България. Всъщност тази книга в нейния нов вариант, почти двойно по-голяма, или може би колко, една трета, да, може направо двойно по-голяма, тази книга представлява, освен цялата тази мозайка от истории, мозайка от портрети, малки микропортрети на най-различни хора, тя представлява и една неговата картина на България. Знаем, че Любен е и документалист, освен прекрасен белетрист. Знаем, че той участваше преди години в създаването на една огромна монография за неговото родно село Крушевец. И чувстваме как и в неговата фикционална проза винаги има много солидна, много мощна документална основа. Ето е тази основа. Тя тук ни е показана. Показана ни е с всички наблюдения, с всички натрупани впечатления, с цялата тази
памет за подробностите, които, разбира се, изобщо не са подробности. Освен това, тази книга съдържа безкрайно много потенциални сюжети за разкази, за повести, за романи. В тази книга има безброй сюжети. Тоест, тази книга поставя и романите, поставя и повестите, поставя и разказите на Любен Петков в една стереосреда. Тя ни показва не само нереализираното, ненаправеното, ненаписаното, но тя ни показва колко много сюжети разполага писателя Любен Петков. Любен Петков е един безкрайно любопитен към света човек. Разбира се, неговото любопитство е мъдро, социално, писателско любопитство. Знам от какво се интересува Любен Петков. Той се интересува от всичко. Ето, преди малко писателя Боян Папазов му подари и с пълно основание исторически книги от библиотеката на неговия дядо, защото Любен Петков е изключително интересуващ се от българската и не само от българската история писател, и тази книга също така ни го показва. Любен Петков е безкрайно привързан към приятелите си, безкрайно внимателен към приятелите си писател. Отново тази книга ни го показва. Прекрасни са страниците, сантименталните страници, нека го кажа така, защото те наистина са чудесно сантиментални, които той е посветил, примерно, на Симеон Султанов, на дома на Симеон Султанов, начина по който ни го показва. Подсказва ми Любо на Банчо Банов и така нататък, той може още много да ми подсказва, защото десетки и десетки са тези представени ликове на наши писатели, на наши литератори, с които той е имал съвместно битие. Тук могат да се добавят, разбира се, и чудесните страници за неговия събрат в прозата, в белетристиката Рашко Сугарев. Могат да се добавят, естествено, страниците за Биньо Иванов и за още десетки и десетки наши приятели, които вече, за съжаление, не са с нас. Но те са тук, в тази книга. Тази книга съхранява не просто паметта за тях, тази книга ни ги показва всички тези хора в една доста неочаквана светлина. Аз, например, също съм общувал, макар и не така близко, както Любен Петков с нашия покоен директор на издателство Български писател Симеон Султанов, но той ни го показва действително в една неочаквана светлина, с целия интимитет, който може да предизвика всъщност един човек, инак сякаш монументален, затворен, сякаш не допускаш до себе си. Очевидно Любен Петков е бил един от тези, които са били допуснати. Това е една книга, която може да се чете от всякъде. Не знам Любо как е подреждал. На мен ми беше трудно, откровено казано, да проследа каква е логиката на тази подредба. Но това е книга, която човек може да се остави на нощното шкафче и просто да подхваща вечер и да прочита по 3-4 страници, където и да отвориш. Това е книга, в която фрагментите са самостойни, фрагментите са много силни. Фрагментите са, освен това, безкрайно различни. Те са разнородни. Те са фрагменти някъде философски, някъде литературно-исторически, някъде просто са наблюдения на природата или както са, примерно, чудесните страници за Странджа планина. Разбира се, тази планина, в която Любен Петков отново и отново се връща. Помним всички, разбира се, зелените кръстове, помним календар, помним неговите прекрасни книги, от които започна това, което днес наричаме странджанската магическа проза. Това, което продължиха след това автори като Кирана Ангелова, като Наско Радойнов и така нататък, и разбира се, самия Любен Петков, както знаем, продължава да пише за Странджа планина. Това е вечна тема. Казвам вечна тема и си задавам въпроса: кои са темите на Любен Петков? Аз бих казал, че основната тема това е
прекрасната писателска отвореност към света. Той е един писател, за който света е безкрайен. И точно тази книга ни дава възможността да виждаме света като безкрайен, като несвършващ, като свят, който е наистина толкова огромен, че не може да бъде побран само в една единствена книга. Затова именно Огън и мъгла е една множествена книга. Тя е една множествена книга, която ни дава един множествен поглед към света. Ще кажа, че това е несвършваща книга. Аз съм сигурен, че след издаването на това второ издание, Любен е натрупал и нови фрагменти за едно следващо издание. Той е натрупал и нови страници за тази книга. Как да осмислим творчеството на тяхното поколение? По какъв начин да поставим това поколение в българската литературна история на тяхната група? Мисля си, че трябва да направим това усилие за един цялостен прочит и на творчеството на Любен Петков, и разбира се на Рашко Сугарев и на Георги Величков. Трябва да се направи един такъв цялостен прочит и да се покаже, че имаше писатели през края на 60-те и 70-те години, които не са излъгали с един свой ред. Не са излъгали с една своя страница. Макар и малцина, такива писатели има и трябва достойно да ги покажем, за да не се клевети и българската литература включително по един недостоен начин. Любен Петков е същевременно и писател, който непрекъснато размишлява за миналите ходове на българската литература. В тази книга ще намерите, да кажем, и чудесни страници за бургаския поет Вентин. Ще намерите чудесни фрагменти за също бургаския писател Петко Росен. Ще намерите и размишления за редица други класици на българската литература. Но понеже споменах Вентин, веднага искам да кажа, че Любен Петков е от тези писатели, от тези литератори, които не търпят несправедливостта да бъде забравен един значителен автор. По същия начин той подкрепи Деян Енев, когато Деян възкреси Георги Божинов с неговата Калуна Каля. Любен Петков беше точно един от тези писатели, които се включиха в това възкресяване на този значителен наш писател. Но понеже споменах Вентин. Вентин е един автор, който ние се опитваме вече, може би 40 години, да дебютираме, така да се каже. Да го просто върнем на българската литература и не успяваме. Почти е невъзможно това да се случи. Защо? Защото българската литературна история и въобще начина, по който се строи българския литературен канон, е крайно официозен, той е крайно глупав много често, ще кажа, и той не желае, изхвърля странните неща. А Вентин е един странен поет. Той е един поет, който е прекалено духовен за българската литература. Сякаш. Създал е спиритуална лирика, която, както твърдят някои писатели, не е в духа на българската литературна традиция. Любен Петков не търпи такива несправедливости. И в книгата има много страници, които са точно посветени, включително на нови писатели, на самоубили се поети от Бургас. Аз извинявай, Любава, и Богомил, имаше един варненски, един бургаски, да, който аз съжалявам, а не го познавам с този автор. Да. Тоест, Любен Петков много често пише, за да изправи някаква несправедливост на историята, била тя литературна история или общо социална история. Много често просто той изпитва вътрешна потребност
да каже своята дума, за да запечата в своето писателско слово, с своя писателски авторитет, по някакъв начин да сложи белег, да сложи знак за този отишъл си човек. Това е един от вътрешните стимули за създаването на тези негови текстове. Не е само писателското любопитство, не е само това писателско социално любопитство. Аз бих казал, че над това писателско социално любопитство е надградена една писателска любознателност, една социална любознателност, а от тук е развито и едно особено социално въображение, което се трансформира, разбира се, в писателски визии, една способност да строиш човешки светове. Една голяма част от тези неща, които Любен описва в книгата си, и ние сме ги виждали, но не сме ги описали, не сме ги запаметили дори така, както той ги е просто завинаги запаметил и сега ни ги дарява, сега ни ги връща. Наистина е много интересно да се преживяват съвместни сюжети и след това да видиш писателя как ги трансформира тези сюжети, тези случки. Любо, кога ще затвориш тази книга? Не може да се затвори тази книга. Аз много желая да видя поне един петомник на Любен Петков. Много ми се иска да видим събрани заедно, за да могат именно в един петомник или един седемтомник да видят днешните български читатели, новите български поколения, да видят какъв значителен писател, който ето така през годините е разсеял своя писателски талант в толкова много жанрове, да го видят събран, да го видят монументално представен. За мен това ще бъде нещо изключително важно, изключително ценно. И друго, аз поемам ангажимента с моите колеги от Нов български университет, с които правим тези алтернативни прочити на българската литература, да посветим специална конференция на вашата група, на Любен Петков, Рашко Сугарев, Георги Величков, Димитър Короджиев, Боян Папазов и въобще това поколение, тази група, която по един достоен начин, без да бъде предизвикателно всичко това, остави такива прекрасни творби от Старшината и Слънцето до Календар, до Убийство и така нататък, до новите книги, новите текстове на Любен Петков. Успех на книгата, не се съмнявам в този успех и ето още един читател, сега ще се присъедини към вас. Успех на книгата и много ми се иска ти да кажеш няколко думи, как просто виждаш тази книга в рамките на своето творчество. Включено ли е това? Чувате ли? След тези думи на Михаил Неделчев, които са повече от 13 от миналия път, значи 26 най-малко. Аз нямам кураж да кажа нещо повече. И затова се сетих за един монах, който от килията си казва следното. Ето, намери го. Неговият фрагмент е за празнодумството. За един час, сега монаси с какво се занимават, като нямат работа. За един час можем да произнесем 9000 думи. Полезни или празни. За един ден ние произнасяме 90 000 думи. За седмица
630 хиляди думи. За месец 2 милиона и 700 хиляди думи, а за година над 32 милиона думи. Ако сравним всяка дума с песачинка, то за една година от живота ни в чашата на везните ще бъдат поставени над 30 милиона песачинки. Представете ли си? Чували песачинки. И разбира се, чашата на везните веднага ще ни спусне на дъното на ада само за греха празнословие. Какво обаче... Да, хубаво, много умно. Какво обаче добавя един друг негов колега, известният на всички, на повечето тия, които са близко до богословието, които до нашата, до православната религия преди всичко. На Йоан Листвички. Когато съм говорил дори за душеполезни неща, често съм се разкаивал, но никога не съм се разкаивал, че съм мълчал. И аз ще му. Аз забравих, бях си подготвил и бяхме се оговорили с Любов, че ще прочита 2-3 фрагмента. Така че, ето искам да илюстрирам някои от нещата, които казах. Прекрасните страници, които Любо е посветил на този трагичен момент в нашия общ живот. 1968 година. Това нещо, което комунистите по отвратителен начин назоваваха въвеждането на войските на Варшавския договор в Прага. Любен Петков ни разказва в книгата за своето пребиваване в Прага, точно по времето, когато Ян Палах се запала. Тук искам да кажа, тъй като този разговор много пъти в различни варианти сме го водили с Любен Петков, че 1968 година, края, особено, беше годината, това бяха месеците, които завинаги ни лишиха от каквито идеи илюзии, който е имал каквито идеи илюзии, че може да има социализъм в човешко лице. Този, който е продължил да има такива илюзии, просто е бил глупак или лъжец. И дълбоко неморален човек, който е изкривил душата си, ако е продължил по някакъв начин да твърди, че вярва, че има такова нещо като комунизъм и така нататък. Тъй като аз съм бил в Прага, аз бях обаче буквално 4 дена преди 21 август 1968 година. Любен Петков разказва за срама, който е изпитвал тогава в Прага, когато са чували българска или руска реч и когато не са искали просто да им продадат нещо в магазина и са ги отминавали като предмети. Това е единият фрагмент, който бях определил. Ето един друг фрагмент, който ни показва с каква дълбочина Любен Петков мисли за българската история.